За община Враца мога да кажа, че сме много доволни, тъй като кмета Николай Иванов с неговото постъпване започна най-напред водния цикъл, който се бави от 3-4 кметове, които бяха досега, никой не смееше да почне. Той започна и е на привършване. След това мога да ви кажа, че с негова лична помощ и подкрепа ние направихме естакадата, която е отпреде. 70% от тротуарите са направени така, че да можат хората с инвалидни колички и майките с детските колички да безпрепятствено да минават от улица, от тротуар на тротуар. Нещата, които са направени в полза на хората с увреждания във Враца, това е всичко благодарение на кмета Николай Иванов с подкрепата на областната управа. Мога да се похваля, че единствената пещера в България, която е с транспорт за хора с увреждания, с инвалидни колички и майки с деца с детските колички, е в пещерата Враца Леденика. Много неща се направиха, много неща има още да се правят и затова ние ще го подкрепяме за втори мандат, за да може да довърши това, което е заплановано. Купуването и продаването на гласове е престъпление.